Здравейте, приятели! Аз съм Денибеге или Ден Дисния Симон. Добре, и сега ще играем Clash Royale. Това е първият клип на Clash Royale в този канал и ще има още много. Това не е много развита регистрация, но да, изобщо не е много развита. Наскоро я започнах, нямам никакви легендарки и добре да отвърна в честовете. Добре. Доминиons. Варчер. И добре. Втори фличест. 29 голд. 2 джема. 3 миньона. И една мускитарка. Добре. Сега голден честа. 97 голд. 1 миньон. 5 спир гоблинс. Пека. Мини пека. И 7 бомбара. Добре. Не бяха много лоши, но... Това ми е основният дек, с който играя. Скелетон армии, спир гоблинс, валкирия, арос, мини пека, джиант, мускитар и уичър. И... не, нали... Чай да видя клан, аз от кога не съм го виждал. От кога не съм влизал в Clash Royale, бат. Опа! Клан чест! Имаме клан чест, бат. 1200 голд. 26 гоблина. 45 ароса. По най-епикна... браво, бе! Добре, още една голден барел. Спир гоблинс и фаербол. Окей, това беше от клан честа. Добре. Ако искате и вие може да влезете в този клан БГ Българи. 17 000 купи. Да. Но аз няма да излизам. Защото е много хубав планът. И мога да апгрейдвам сега. Мога да апгрейдвам карти. Не просто ще метна една битка набързо да видим. От кога не съм влизал в Clash Royale, маля дали ще бия сега. Намери се ми, че ще загубя. Не съм влизал повече от една или две седмици в Clash Royale. Това видео ще е някъде 10 минутки или 10. Ще видим. Так. Маля, от кога не съм играл Clash Royale. Добре. Сега трябваше да си пазя скелетон на армията, няма възможност. За валкирия, ти си валкирия. Фак, за кой е пусна тази бе? Аз ще чакам за това. Ще бъдете гоблини. Няма какво да я пусна. Стрели. Какво направих, бе? Фак, бе. Фак, как лагна. Много яка лагна. Трябва да прави демидж на колата. Да ти факам шибаната. Добре, ще пусна една валкирия. Гоблин. Давай, бързо, трябва да ги разбирам тази крава, брат бе. Давай, бе, брат бе. Добре, извинете хора, че много не го говоря, но... така е. Ой.
направим? Добре, пуснах каквото ми падне. Скелетон армия, стрели. Каквото ми падне, бате, пускам. Не ме засяга, бате, всичко пускам. Искам да не загубим. Усещам, че ще загубим. Да, загубваме. Всеки ми другото. Стига! Защо бе? Еле, Иванчо, ти си Иванчо, давай, Иванчо! Фак! Губя! Фак! Загубих. 15 купи смалих. Не, че са много купи, не. Това много ли са? Имам колко купим? Сега да видя. Добре. 690 на купи, не че са много, не? Добре. Коем... Така. Добре. Нещо в клана да видим. Ехо задрах куприте. Добре съм. Добре. Кое да апгрейдна? Мисля, че гоблините. Ще апгрейдвам само заради XP. Да, само заради XP-то ще апгрейдвам. Само заради XP-то. За 400 кит ще апгрейдвам страничките. Да сме силни, уей. Да сме силни. Мисля си да махна Уича, да го изтрия от този дек и да дам 1000 лева за принц и да го сложа, дали ще е по-добре. Пишете ми в коментарите, нямам време. Еле бе. Нямам време, хора. Пишете долу в коментарите дали да махна Уича и да купя принца и да го сложа на мястото на Уича, дали така декът ще ми е по-силен или не знам. Не знам дали ще ми е силен декът така. Чудя се. Дали да го купя или да не го купя, Добре, за сега ще остане така. Ще играем 2 в 2 с някой. С който се падне. 2 в 2. Добре, този епизод ще го направим 2 в 2. За сега епизодът е станал 8 минути. Ще изчакам на 10 минути да стане другия ми играч. Добре. Давай, бе! Силни тайци, бе. Точно той е китаец. То наше нищо не пуска, бе. Пускай нещо, бе, брат. То наше нищо не пуска, бе. Стига, бе, момче. Биват на. То наше сега се усети. Да пуснеш драгон. Бе, епизодът 9 минути стана една победа, не сме направили, бе! Давай, не, малко някакво! Защо, бе? Малко ни умря. Сега сме.
Стига, бе! Айде, бе, брат! Мисля, че тази игра ще го завършим така. Добре. Ще се видим в другия епизод, хора, и ми пишете, докато имам още 1000 кинта. Айде да заради по-бързо. Дали да купя принцът и да сложа на мястото на Уича принцът. Дали дека ще ми стане по-силен. Пишете отдолу в коментарите дали ще бъде по-силен декът. Ето така. Значи този Уич ще го... Абе, не тук, бе. Значи този Уич ще го махнем. Ще го изтрем. Ще го изтрем от този дек и ще купя ето това нещо. Ще купя ето този пичага и ще го сложа на мястото на Уича. Дали ще е по-добър декът ни? Добре, хора, това ще бъде за това видео. И пишете ми в коментарите. Please subscribe for like. Окей? Хора? Добре, хора. Мисля, че ще се разделим от това видео и ще се видим в другото видео. Баба!